ministers getting bitten by these snakes and И dying. виждаш как хората около тебе ги хапят тези отровни змии и те измират. You knew these people, they got bitten Познаваш ги, това с твоите брати и сестри, охапват And ги they змии и умират. But Moses said, Но Мойсей казва, that God had said, че Бог е казал, if you look at that serpent, ако погледнеш към медната змия, you will not die. няма да умреш. Now, you just got bitten by one of these poisonous И си snakes. представете, че сега вас ви охапва отровна змия. Would you walk by and just take a glance at the snake Ще or the минете ли, serpent? ще минете ли покрай тази медна змия само да хвърлите едно око? I don't think so. Не мисля така. I think you would look Мисля, че ще And застанете look, пред нея и ще гледате, and look, и ще се взирате, and look, и ще until гледате you knew до момента, в който не сте you weren't сигурни, going to die. че няма да умрете. So the word behold in 2 Corinthians 3 Така че думата, използвана във 2 Коринтияни 3 глава, means the same thing. е същата дума, да гледам по този We начин. don't just take a glance at the word, Ние не трябва просто от време на време да надникваме в Словото, but we look а ние трябва постоянно да гледаме, да се взираме, да размишляваме и да мислим и да го видим как е Jesus in the word. Исус в And Словото. if we look in that mirror, И когато ние гледаме към това we огледало, become changed ние се променяме into the glory of the Lord в Божията слава, that we see in the word, която виждаме тук в from Словото, glory to glory to glory. от слава към слава към слава. And so we are being conformed И се преобразуваме into His image. в Неговия образ. And when we're conformed to His image, И когато сме преобразувани в then Неговия it's образ, just natural for us тогава е напълно естествено за нас to act like Jesus, да бъдем като Исус, to think like да Jesus, мислим като Него, да действаме talk като like Него, Jesus. да говорим като Него. and that's our purpose, И това е целта, с To be която conformed to His съществуваме. image. Да се преобразим в so Неговия that the образ, world can see за да Jesus. може света, като ни погледне нас, да види Исус. You know, Paul also writes this, Павел също пише, that basically that the world, that you are the only Bible че ти си единствената Библия, that some of the world will ever read. която някои от хората в света ще прочетат някога. Do they see the word alive in you? И когато те погледнат, виждат ли живото слово в тебе? Or are we just acting like the world? Или ти си просто като от тях? This has been the problem in the church. Това е един от проблемите в църквата. But God is moving. Но Бог се движи. I want you to understand something, ladies and gentlemen. Искам да разберете нещо, дами и господа. There is a revival beginning in the world. Има съживление, което вече е започнало по целия свят. And it's going to be greater than anything anybody has ever seen И before. то ще бъде по-велико от всичко, което сме виждали до сега. I said to you last night Казах ви вчера, that in Romans chapter 8, че в Римляни 8 глава we see where there are only two levels or two realms. виждаме само две сфери, в които може да живеем. The carnal realm Плътската and the spirit realm. и духовната. And in the past, И в миналото many revivals have begun. много съживления са започвали, But somewhere along the way, но някъде по пътя carnality would get involved. се намества плътщината, Flesh. човешката плът. People would begin to draw them attention to themselves. Хората започват да издигат себе си And the revival would end. и съживлението свършва. This happened over and over and over. И това се случва постоянно. But I believe with all of my heart Но аз вярвам с цялото си that сърце, God is about to do something in the earth че Бог ще направи нещо на земята. through those Чрез тези, who have made a decision които са взели решение to be conformed to the image of Jesus. да се преобразят в Исусовия образ. And there's going to be a revival И ще има такова that will съживление, not end което няма да until свърши the rapture takes до place. момента, в който не дойде And we're грабването. going to see more miracles. И ще видим повече We're going чудеса, to see more ще healing, видим повече more изцеления, deliverances. повече We're освобождения, going to see more people born into the kingdom повече хора новородени в царството, than has ever been. отколкото до сега някога The сме great виждали. harvest of souls into the kingdom. Най-великата жетва от души в царството. But God wants us to be conformed to the image of Jesus Но за това Бог иска ние да се преобразим в образа на Исус, so He can use us, за да може да ни използва нас. so that we don't fail Да не се провалим в задачата си. when we begin to walk in the things of the Spirit. Когато започнем да ходим в духовните We неща, cannot fail. нямаме право на Now, провал. we looked at Romans chapter 8 last night. Видяхме какво пише в Римляни 8 And I want to глава. kind of take up where we left off. И искам сега да продължим оттам. You see, the Bible said in Romans 8
Библията казва в Римляни 8, that God condemned sin in the flesh or the carnal realm. че Бог прокле греха да действа единствено в плътската сфера. If you went back to the book of Genesis, ако погледнете Битие, after Adam and Eve has given in to the deception of the devil. След като Адам и Ева се подведоха и бяха заблудени от дявола. See, the devil went to Eve. Защото спомняте си, дявол отиде при Didn't Ева. go to Adam. Не при Адам. Because Adam was the one God had spoken to. Защото Адам беше този, на когото Бог директно And беше said, "Don't говорил. eat of that tree." И Бог на него му беше казал, не яжте от това дърво. And he had told Eve. А той беше преразказал на The Ева. Bible says she was deceived. И Библията ни казва, че Ева се заблуди. The Bible doesn't say Adam was deceived. Библията не казва, че Адам се заблуди. But obviously he was deceived. Но очевидно и той беше заблуден He was после. deceived by the beauty of his wife. Той беше заблуден от красотата на жена си. He was deceived by this gift God had given him. Беше заблуден от самия този дар, който Бог му даде. And sometimes we get our attention on the gifts God gives us. И понякога ние насочваме вниманието си към дара, който Бог ни е подарил, Instead of looking at the one who gave us the gift. вместо да гледаме към този, който ни го е дал. And we become deceived. И тогава пак се заблуждаваме и ние. But after they had eaten of the forbidden fruit, Но след като Адам и Ева ядоха от забранения and плод, God came to them, Бог дойде при тях he said to the devil, и каза на дявола: "On your belly you shall crawl all the days of по your life, корема си ще се влачиш през всички дни на живота си and you shall eat of the dust of the и ground." ще ядеш пръст от земята. What is man made of? От какво е направен човека? Dirt. От пръст. We're just a pile of dirt. Ние сме просто едно парче пръст. But on the inside, Но вътре God has breathed life. Бог вдъхнал живот. God lives on the И inside. Бог живее вътре в тази буца пръст. But what does that say to us? Но какво ни говори всичко това на нас? Man's flesh Че човешката плът is dirt. е пръст. So God told the devil, Така че Бог казва на дявола, the only thing you can participate in единственото нещо, което можеш да докоснеш, където можеш да имаш is някакъв the достъп, fleshly or the carnal realm. е плътската сфера или областта на плътта. If we'll get out of the carnal realm Ако ние излеземе от плътската сфера and live and walk in the spirit realm, и живеем и ходим в духа, Satan has no power. Сатана там няма власт. Никаква. So everything that Jesus has given us Всичко, което Исус ни е дал, operates when we operate in the spirit. ще действа тогава, когато ние ходим в духа. The authority, Властта, the anointing, the помазанието, grace, благодата, everything that He's given всичко, us което Исус ни е дал, operates freely in the spirit realm. действа свободно и безпрепятствено в духовната сфера. But in the carnal realm Но в плътската, is where the devil attacks all the time там е дявола и той има право да ни and атакува. grabs hold И там той може да ни and causes хване. people to be И deceived. там той може да заблуждава хората. Go over to 1 Corinthians chapter 3. Отворете си на 1 Коринтияни 3 глава. In verse 3, И в 3 стих, now, beginning in verse 1, още в началото на главата, в Paul първи is стих, saying to these people, Павел казва на тези хора, now these were Christians, които са християни, but he said, you're not spiritual. и той им казва на тях: вие не You're сте still духовни, carnal. все още сте плътски, Therefore, you can't handle strong meat. затова не можете да ядете твърдо месо. I still have to feed you with baby food. Трябва да ви храня с бебешка храна. You know, we got some people who've been born again for 50 years, Знаете, че има хора в църквите, които са християни от 50 години. but they're still babies. И все още са бебета. They're still having to have baby food Все още искат да си хапват бебешка храна. because they've never made a decision Защото никога не са вземали to решение grow up. да пораснат. And I'm here to tell you, church, И аз съм тук да ви кажа, църква, I don't have a ministry of changing diapers. че моето служение не е да сменям памперси. I don't talk to babies. Аз не говоря на бебета. The messages God gives me Посланието, което Бог ми е дал на мен, is for those who can handle it. е за тези, които могат да го Those понесат. who've reached some sort of maturity. Тези, които са стигнали до определена They've gotten зрялост, off of baby food. които са приключили вече с They бебешките begin to eat кашички real food. и искат да ядат истинска храна. But Paul said, Но тук Павел казва,
казва: You're still carnal. още сте плътски. So look what he says in verse 3. И вижте какво казва в 3 стих. For you're still carnal. Все още сте плътски. And here's the signs. И ето знака, или по какво ще познаем. There's envy and strife and divisions among you. Защото има завист и ревност и борби и разцепление между вас. Are you not carnal and behaving like mere men? Не сте ли тогава плътски и не се ли държите като плътски хора? He said there's strife. Той казва, има There's борби, envy. има завист, There's division. има разделения. And how much of this do we see in the church today? Виждаме ли ги тези неща в църквата днес? Some pastors have nothing to do with other pastors. Някои пастори изобщо не искат да имат нищо общо с други пастори. Some denominations have nothing to do with other denominations. Тази деноминация не иска да прави нищо с онази Some деноминация. cultures or races have nothing to do with others. Някои етнически групи и раси не искат изобщо да се смесват с други. Carnal. Плътщина. Carnal. Плътщина. And this is where the devil has his way. И там дявола се шири свободно. No wonder the devil is running rampant through some churches. Нищо чудно, че дявола си ходи спокойно на църква. Because that's where he has opportunity. Защото точно там той има свободен достъп. Is there divisions among you? Има ли разделение между вас? And Paul goes on and says, И Павел продължава. for one says, I'm a Paul, another says, I'm an Apollos. Един казва, аз съм Павлов, другия, аз съм Аполосов. Тогава не сте ли плътски? We need to stop and think. Трябва да спрем тук и да се замислим. Is there strife in our life? В нашия живот има ли такива борби, противоречия? Let me ask you this simple question. Нека да ви попитам прост въпрос. Are you easily offended? Лесно ли се обиждате? Do you get your feelings hurt? Лесно ли се наранявате? Are you not carnal? Ако е така, не сте ли плътски? See, when you're walking in the Spirit, listen to me. When you're Чуйте walking in ме, the чуйте Spirit, ме. Когато ходите в духа, you've reckoned yourself dead, вие считате себе си за мъртви. and the new man is alive. Новият духовен човек е жив. And you cannot offend a dead man. А пък мъртвец ти няма как да го обидиш. Така че, Go to the funeral home. идете на погребение Look at the dead man in the casket. и вижте мъртвеца в ковчега. Talk about it. Говорете за него, приказвайте Make му. fun of it. Ако искате му се подигравайте. Won't bother him at all. Той хич не го е грижа. Така сме за Христос. Are you dead, Вие мъртви ли сте? but alive unto Jesus? И живеете ли в Исус? Алелуя! Or Или are you carnal? сте плътски? And that old flesh, И тази стара плът it gives you a hard time. ви дава много трудни моменти. See, you really need to read Romans 6. Наистина трябва да четете Римляни 6 глава. Paul said, reckon yourself dead. Павел казва, считайте се за мъртви. The old man. Стария човек, But the new man is alive unto Jesus. мъртъв, живее новия човек в And Исус. sin has no dominion over you. И тогава грехът няма никаква власт над тебе. So where are we? Така че къде сме ние? Are we in the process of being conformed В процес на преобразуване ли сме? and moving from the carnal realm? И преместваме ли се от плътското ниво нагоре към духовното? Алелуя! Or are we still down here? Или си седиме там долу? Everything bothers us. И всичко, което се случва, ни разтърсва. People just make us angry. Хората ни ядосват. If you're really being conformed to the image of Jesus, Ако ти наистина се преобразяваш в образа на Исус, you're going to be persecuted. ще бъдеш гонен. Jesus promised that. Исус ни обеща това. You know, it's amazing to me. За мен е удивително. Now, I don't know whether you do it here or not, Не знам дали това го правите тук или but не, in the States, но в Щатите you can walk in a Christian's home може да отидете в един християнски and дом they probably got scripture verses put in places like on the refrigerator, и много често хората си слагат различни стихове от Библията по Or on the ходилника, на огледалото, по places where they стените, look a lot.
На места, където можете да ги видите And it's ясно. usually scriptures like, my God supplies all my needs. И стиховете обикновено са от сорта на Господ ще снабди всяка моя нужда. Or, by His stripes I'm healed. Или чрез неговите рани аз съм изцелен. I've never gone into anybody's home Никога не съм влизал в християнски дом and see scriptures. и да видя стих от сорта. In this world you will have В tribulation. този свят ще имате скърби. The righteousness of God in Christ Jesus shall suffer persecution. Праведните в Христа ще бъдат гонени. I never see them. Никога не съм виждал такива I never стихове. hear anybody confessing those И scriptures. никога не съм слушал някой с радост да ги изповядва. And yet they're true. И въпреки това те са си истина. If you're walking with Jesus, Ако ти ходиш с Исус, you will be persecuted. ще бъдеш преследван. But if you're dead, Но ако си мъртъв if you're living in the Spirit, и живееш в духа, won't bother you. това изобщо няма да те притеснява. Because you just become like Jesus. Защото ти си като Исус. Hallelujah. Амин. Look at Jesus. Вижте Исус. He was persecuted all the time. През цялото време го преследваха. Didn't bother him. Обаче него не го беше грижа. Remember they would come against him Спомняте ли си как идваха? if he healed on the Sabbath? Например, ако той изцелил някой човек в Remember съботен he ден. was about to heal one man, Имаше един случай, когато Исус щеше да and изцели the един човек. religious people. И религиозните водачи, And by the way, that's where most of the persecution is going to come и from. между другото, голяма част от гонението ще дойде точно от там, Not from the world, не от света, but from the religious people. а от религиозните хора в църквата. And they said, "Huh, И те казаха, о, don't you have 6 days in which to do this? нямате ли 6 дни в седмицата да идвате и да се изцелявате? Not on the Sabbath." В събота ли намерихте да идвате? Well, they weren't doing it anytime. Те така ли, че не изцеляваха в никой ден от седмицата. But Jesus, you know, sometimes I think Jesus just did it to provoke people. Но понякога си мисля, че Исус обичаше да провокира хората. He'd find somebody on the Sabbath Отиваше точно в събота и си търсеше някой. and heal it on purpose, Нарочно. just to make the religious Само folks да upset. ядоса религиозните хора. Hallelujah. Амин. We need to be in a place Ние трябва да ставим такива, where we just make the religious folks nervous. където постоянно нервираме религиозните хора. Just give them something to talk about. Само да им даваме повод да ни обсъждат. Amen. Амин. You know, there's a lot of preachers in the States Има много проповедници в who щатите, don't like me. които не ме харесват. I don't care. Не ме интересува обаче. Jesus loves me. Исус ме обича. Hallelujah. Амин. Now, I like to be liked. Харесва ми сега хората да ме I харесват. kind of think I'm a likable guy. Мисля си, че аз съм приятен, така хубав човек. But some just don't like me. Но някои хора не знам защо не ме харесват. It's because I don't agree with them. Защото не се съгласявам с тях за това. I'm not going to come down on their level. Няма да сляза там на тяхното ниво. Amen? Амин. So you're going to be persecuted. Така че ще ви гонят, приемете го. But that's a good thing. Но това е добро нещо. Because it'll just make you grow more. Защото така ще пораснете още повече. Paul said in Romans 8:18, Павел казва в Римляни 8:18, for the sufferings of this present че time страданията на сегашното време are not even worthy дори не си струва да ги to be сравняваме compared to the glory с славата, which shall be revealed in you. която ще се открие във вас. And he's not talking about heaven. И Бог не говори He's тук talking about the glory that's been put за on the inside of небесата, you. а за славата, която е сложена вътре във всеки And един the от нас. glory of a thing is the purpose for which it was created. Славата във всяко нещо е да изпълни целта, And за the която more е you създадено. persecute И колкото повече The more you преследват, walk through колкото tribulation, повече минавате през the изпитания, more it causes you to grow, толкова повече and растете the more the glory и of толкова Jesus повече comes out. славата на Исус излиза от вас. Because Защото in John 17, в Евангелие от Йоан 17 глава, where Jesus was praying, където се моли Исус, he said, Father, the glory that you gave той me, каза: Отче, славата, която ти ми даде, I have given them. аз я давам на тях. Oh, you got the glory of Jesus in И you. имаш славата на Исус вътре в себе си. Славата на Исус е вътре в тебе. Jesus gave it to us. Исус ни я даде на But the нас. way to get it out, Но начинът да изкараме I'm отвътре, sorry, the only way to get it out съжалявам, единственият начин да is for извадим pressure to come. е да дойде натиск върху нас. Persecution to come. Преследване да дойде. Tribulation to come. Изпитания да And the дойдат. more it comes, И колкото повече and the идват, more you и overcome, колкото повече ти ги the greater побеждаваш, that glory comes. толкова по-велика и That's the голяма reason слава I излиза от say
60. В 60-та He глава. said, arise and Той shine, казва, стани свети, for your light and your time защото has come, твоето време е дошло. and the glory И of the Lord славата на Господа shall be ще seen се upon види you. явно върху тебе. Hallelujah. Амин. Yes, Lord. Неговата слава, Your glory не твоята, His glory неговата is going to be seen ще се види. Where? Къде? upon those who Върху have been тези, conformed. които са били преобразени. And it says, and the heathen И се казва, че езичниците народите shall come to your light. ще дойдат при твоята светлина. They'll see something Те ще different. видят нещо различно в And тебе. when they see И something когато different, видят това различно нещо, when they see you going through когато problems, видят как ти минаваш през проблеми, but you're still smiling. но продължаваш да се усмихваш, когато имаш ситуации и продължаваш да се They радваш, say, what's те different ще about кажат, какво е различното в тебе, There's човече? something about you. Има нещо в you? тебе. That's the reason why James said Затова Яков in казва, James chapter 1, първа глава, count it all joy считайте го за голяма радост, когато минавате през изпитания и трудности. Peter said, Петър каза, learn to rejoice радвай се, when we go through trial. когато минаваш през And изпитания. Paul said the same thing И Павел казва in the book същото of Philippians. в Филипяни. Listen, when Paul wrote the book of Philippians, Чуйте, когато Павел написа посланието към he филипяните, was in prison. той беше в затвора. And the prison he was in И затвора, в който се was a намираше, dungeon. беше много дълбока тъмница, Probably най-долната where килия. human waste flowed through. Сигурно там всички фекали са се изтичали през неговата He may килия have been точно. standing in his knees, Сигурно той е седял на колене, up to his knees in human waste. затънал до коленете в мърсотия и изпражнения. And only a little bit every day would they release him to go. И сигурно предполагаме само за малко време всеки ден са го And пускали да that's when he излезе. would begin to write the Philippians. И там той започна в този затвор да пише And посланието. even in this, И в тази тъмница he said, rejoice. той And казва, again I say, радвайте rejoice. се, пак ще кажа, радвайте се. And so when we come to that place, Когато дойдем до това място, no matter if we're in prison, без значение къде си, no в matter the затвор, persecution, преследване, no matter what's going on, без значение какво става, we can rejoice. можем да се радваме, We can smile. можем да се We're not усмихваме. telling everybody how bad И things няма нужда are. да разказваме наляво We're надясно just колко praising сме the Lord. зле. Ние хвалим Господа. That's when the glory Тогава is славата going to be seen. ще бъде видяна. Hallelujah. Алелуя! And the world is И going to света look. ще дойде да And види they're какво going е to know това. what's different. Ще попита какво е различното в you do тебе. this? Как можеш така? How can you smile? Как можеш да се I усмихваш? know what's happening to you. Знам какво става с тебе. Why? Защо? Why are you not Защо crying? не плачеш? Why are you not complaining? Защо не се оплакваш? It's the glory. Заради славата! It's the glory. Заради славата! It's Jesus. Заради Исус! He's just living. Той живее чрез мене! Oh, hallelujah. Халелуя! I like, and we'll get to that later, but I like Galatians 2:20. Харесва ми Галатяни 2:20. Paul said, I've been crucified with Christ. Павел каза, аз съм се съразпънал с Христос. The old man, no longer Аз, live. старият човек, не живее Yet вече. I do live. Въпреки това съм жив. And I like this one translation that this is the way the rest of it goes. И ме харесва превода. Един от преводите на Библията, който казва, I'm just enjoying my second сега existence. просто се наслаждавам на второто си съществуване, Jesus living through. което е Исус живее чрез мен на тази земя. Исус чрез мен живее на Oh, тази that's земя. when we have grown up. Ако пораснем до това ниво, That's the reason Paul тогава Павел and казва Silas in Acts chapter 16, в Деяния 16 глава, when they were thrown in prison, когато той и Сила just because they cast the devil out of бяха them, хвърли в затвор само защото изгониха демон от едно момиче. and they're in this prison in chains, И тогава бяха върни в and вериги maybe their hands are chained и up. сигурно ръцете им бяха така вдигнати и заковани за стената. Silas said, Paul, И Сила казва, Павел, couldn't you just leave that girl alone? не може ли да оставиш това момиче на мира? You know, she'd been tormenting us for several Така ли, days, че някой дни ходеше по but you петите, just couldn't leave it alone. но could ти you, не Paul? можа да се въздържиш, нали? Все трябва да кажеш нещо. Все трябва да изгониш дявола от някой Now look човек. where we are. И виж сега какво стана с Paul нас. said, yeah, look at И it. Павел каза, да, виж ни. You know, our hands are already up, Ръцете ни са в правилна so we позиция, might as well just praise така че защо God. не почнем да хвалим Бога? And it says, as they praised the Lord, И те започнаха да хвалят At Бога midnight, посред нощ the earth shook. и земята се And the разтресе chains fell off. и веригите паднаха. Hallelujah. Алелуя! See, it depends on where your mind is. Обаче зависи къде си
have you come on up. Или си се издигнал нагоре. You know, years ago, Преди години we had a TV show. имахме една TV програма. And it was just kind of one of those shows. Една от тези шоу програми. But the song that came on as the TV program came on. Обаче тя си имаше такава водеща песен. Was saying, move it on up. И песента се казваше: издигни се нагоре, издигни се Because this had нагоре. been a poor man. Защото ставаше въпрос за And he бедни began to make a хора. lot of money. Как започва да правят много And пари. he was able to come out of the low-income housing. И се вижда как от някаква And мизерия now he lived in one of the pet houses. човека станал богаташ и живее в супер And the скъпа song would къща. come on and sing, now we're moving on up. И песента е всъщност: издигаме се нагоре, нали, изкачваме се Well, по we need to стълбиците begin на to sing успеха. that song. Ние трябва да пеем тази песен. We're moving on up. Издигаме се нагоре, Алелуя! изкачваме се от плътската To the област Spirit. към духовната. Oh, we're moving on up. Издигаме се нагоре, Because we're learning who we are. защото се учим We're кои getting our сме. minds renewed. Защото ни се обновява We're ума. finding out that we're И not откриваме, defeated, че ние не сме that the devil's defeated, победени, а дявол е that we're победен. not sick. Че ние не сме We already been болни, healed. а вече сме The изцелени. devil can't just play with us Дявол идва да си because поиграе he's с been нас. defeated. Той е победен обаче. Colossians 1:13 says, Колосяни 1:13 I've казва: already been delivered аз вече съм освободен from all the powers от of darkness. цялата сила на тъмнината. Satan has no right Сатана няма to право touch my body, да се докосва He до has тялото no ми. right Няма to право touch my да finances. докосва He парите has ми. no right Няма право to come against me да идва срещу мен, as long as I'm walking in the spirit realm, ако ходя в духовната област, which is the law of the spirit of life in Christ Jesus. където действа закона на животворящия дух Because Исус I've already Христос. been delivered from the law of sin and death. Аз съм освободен от закона на греха и на смъртта. Hallelujah. Амин. Are we in the carnal Ние в плътта ли сме or are we in the spirit realm? или в духовната област живеем? Go over to chapter 10, Отворете на 1 Corinthians, на 1 Коринтияни 10 глава, and verse 13. 13 стих. No temptation has overtaken you, Никакво изпитание не ви е постигнало taken you captive, или не е дошло до вас или не е дошло да ви except плени, which is common to man. освен това, което може да носи човек. What's common to man? Какво идва при човека? Какво може да дойде при човека? Нещо от плътската He сфера. said, except God has made a way of escape. Обаче се казва: Бог ни е дал изходен път. What's the way of escape? Какъв е изходният път? Moving on up. Не дей да живееш в плътта, придвижи се в духа. Get out of the carnal realm. Излез от плътската област. Begin to walk in the spirit realm. Ходи в духа. And no temptation И никакво изпитание shall overtake you. няма да може да те Will завладее. you be tempted? Ще идват ли Sure. изкушения? Да. Jesus was tempted. Исус беше изкушаван. When the Spirit led him into the wilderness, Когато духът го води в пустинята, he was tempted of the devil for 40 days and 40 той nights. беше изкушаван 40 дни и 40 нощи. But he didn't give in to it. Но той не се When предава. the devil would come to him, Когато дявол дойде при he него, would just speak the word. той просто отговори със словото на Бога. Now remember, Спомнете си, the devil also spoke the word to Jesus че дявола също цитира as a словото на temptation Исус като изкушение. when it was taken out of context. Но той го извади от контекста, изкриви му смисъла. See, sometimes you might hear the word, Понякога ти можеш да чуеш словото, but is it the whole word? но дали е цялото слово на Бога? I've had people come to me Защото при мен са идвали хора and say, God gave me this. и ми казват: Бог ми даде този стих And they tell me the story. или слово и ми разказват цялата I said, история. God didn't tell you that. И аз им отговарям: Бог не може да ти That's казва от against това. the word. Това противоречи на But Божието I слово. have the word for it. Да, ама аз имам стих в And they подкрепа give me the word. на това нещо и ми цитират стиха от Библията. I said, read the preceding verses and the verses after it. И аз им казвам: я прочети стиховете преди този и стиховете след този. Satan had tempted them with the word, Сатана ги беше изкушавал тези хора с самото but Божие it's taken слово, out of context. като го беше извадил от контекста. And they go, И те: what's our verse of scripture? Be ye doers of the word, not hearers only. Кой е нашия водещ стих? Бъдете изпълнители на словото, а не само слушатели. Lest you be deceived. Иначе се лъжете и ще бъдете заблудени. He tempted Jesus with the word, Дявол изкуши Исус със словото, but it wasn't the
complete word. Но не с цялото слово, само си извади едно малко Jesus стихче. just quoted him the whole word. А Исус му цитира в отговор цялото That's the слово. way we overcome temptation. Така побеждаваме изкушенията. See, Jesus in Luke chapter 5, В Лука 5 глава Исус, when they brought the paralyzed man into where Jesus was teaching in this house, когато Исус получаваше в една къща и донесаха there were този so many паралитик, people there that they had to put the man down through the top. и имаше много хора, спомняте си, те трябваше да влязат през покрива. And they were doctors of the law and Pharisees. И там имаше законоучители, фарисеи в дома, They were listening to Jesus teaching. които слушаха как Исус получава. And when Jesus saw this man who was paralyzed, И когато Исус видя парализирания човек, he said, "Your sins are forgiven." той каза, греховете ти са простени. And the religious people said, И религиозните водачи, "Oh, you're just a man. ти си само You човек. can't forgive Не sin." си Бог, как така ще прощаваш греховете? But Jesus said, "Which is easier to say? И Исус отговори, кое е по-лесното да кажа? Your sins are forgiven, Греховете ти са простени or take up your bed and walk?" или вдигни си постелката и ходи? But so that you'll know, Но за да познаете, he told the man, "Take up your bed and walk." каза на човека, вдигай And the постелката си man и got си up and тръгвай. took up his bed and И left. човека си стана и си отиде с постелката. But Jesus here was telling us Но това, което ни казва Исус на нас тук, that sin and sickness fall in the same category. е, че грехът и болестите попадат в една и съща категория. Just like you may be tempted to sin. Също както ти си изкушаван да съгрешаваш, Now, don't ever tell me не ми казвайте никога сега, when you go into sin, когато се каните да съгрешите, "Oh, I just didn't know." ами не знаех. Yes, you do. Естествено, че знаеш. Well, I fell into sin. Падна в грях. No, you didn't. Не. You jumped. Ти скочи в греха. You know if you're going to sin. Ти знаеш кога се каниш да съгрешаваш. Защото Святия Дух вътре в тебе Witnesses to you. ти свидетелства. This is wrong. Не бива да правиш това, грешно е. By the same token, По същия начин обаче, you may be tempted to be sick. ти си изкушаван да се разболяваш. You don't have to be. Не е нужно обаче да се поддаваш. If you're tempted to sin, what do? Ако те изкушава дявола да извършиш грях, какво правиш? No. Казваш не. I'm the righteousness of God. Аз съм праведността на Бога. Sin has no dominion over me. Грехът няма власт над мене. By the same token, По същия you're начин. tempted to be sick. Дяволът изкушава да си болен. No, thank you. Не, благодаря. I've been healed by the stripes. Аз съм изцелен чрез раните на Исус. Амен. Do you understand what I'm saying? Разбирате ли какво ви казвам? Амен. They're one and the same to God. И греха, и болестите са в една и съща категория. But here he said, you will not be overtaken or taken captivity. Но тук се казва, че в техния превод се казва, изпитанията няма да ви превземат или няма да наделят на вас и да ви пленят. So we have to take heed what we're listening to. Така че ние трябва да слушаме внимателно. We have to understand. С разбиране. See, it should be easy for us to walk in the Spirit. Защото би трябвало да е лесно за нас да ходим в духа. Because we're a spirit being. Тъй като сме духовни That's who същества. we are. Ние сме духовни See, същества. we've got to become God inside minded. God inside minded. Ние трябва вътре, в себе си да започнем да разсъждаваме както Бог. That's how we fellowship with God. По този начин ни общуваме с Него. Oh, we can go through the motions in the natural. В естественото можем да си вършим We raise различни our неща. Можем да дигаме ръце. This morning, as the praise and worship team was singing, Тази сутрин, докато групата за хваление пееше, I was looking at the faces of these young girls standing up here. гледах лицата на тези момичета тук, които стояха пред нас. Те се поклоняха. Халелуя. But that was on the outside. Това е външния израз That was coming from the inside. на нещо, което се случва вътре в тях. You're a spirit. Ти си дух. Амен. That's who you are. Това си ти, твоята личност. We should begin to think about that. Трябва да мислим така. Don't think about this. Не дейте непрекъснато да гледате към това. This is just your earth suit. Това е просто един костюм временен. See, this is the reason why Ето защо we should never have a problem with race. не би трябвало да сме расисти. Никога. In the United States, В Америка there has been for a long time, still is, дълго време и все още продължава това. a difference or a problem between white people and black people. Все още има разлика и се разделят хората на бели и на черни. But if we understood who we are,
Но ако разбираме наистина кои сме, this is the reason why there should be no difference не би трябвало да има between разлика. Bulgarians or gypsies, Както не би трябвало да има разлика между българи и because there's цигани. neither Greek nor Jew. Защото няма нито грък, нито юдеин вече. We've all become one. Всички сме едно в Исус. But you see, if we understood, we're spirit. Ако обаче разбираме, че сме That's духовни who we are. същества, това сме ние. And this body is nothing but our earth suit. И това тяло е само един костюм, който сме облякли временно. Now see, this morning, Тази сутрин I have on a blue shirt. аз съм с синя риза, My brother has on a black shirt. а пък брат ми е с черна, This brother has on a white а coat. този брат е с бяла. All different colors. Всички сме с различни But see, that цветове. doesn't bother us. Но това не ни притеснява. Then why should a different color here bother us? Тогава защо различните цветове Because тук this is just our earth suit. трябва да ни притесняват при положение, че това е We need временен to begin to костюм? look on the inside. Не, ние трябва да започнем да гледаме вътре в The човека. Bible said God looks on the heart. Библията казва, че Бог гледа на He doesn't сърце. look on the outside. Той не гледа външността. That's the reason why it is so religious. Затова е толкова религиозно. In some denominations, В някои деноминации it's about how you dress. е важно как се обличаш. If you're going to be holy, Ако искаш да си свят, you have to dress a certain way. трябва да се обличаш по определен You начин. have to wear your hair a certain way. Косата ти по определен начин Some в can чест. put on makeup, some can't. В някои места можеш да сложиш грим, на други That's не. outside. Забранено е. Това е външност просто. That's like taking a building and you paint this one red and that one blue. Все едно да си построиш една къща, един да си построи червена, другия да си построи, да си It гради doesn't с matter. синя. Какво значение има This is цвета? just my house. Това е просто моят земен дом. How I dress it doesn't matter. Как съм облечен няма значение. It's what's on the inside. Важно е какво имам вътре. God don't look at how I got my hair cut. Бог не гледа каква ми е прическата. He don't look at what shirt I put on. Той не се интересува какъв ми е цвета на ризата. He looks at the heart. Той ми гледа сърцето. And we're going to walk in the spirit. И ако ние ще ходим в духа, We don't judge one another by their outward appearance не бива да съдим един друг според външния or си even вид. their outward actions. Дори не бива да съдим един друг по действията си. You got to see what's in their heart. Трябва да се научим да гледаме в сърцата на хората. I had a man in my church. В моята църква има един човек, He was upset. който беше така обиден. I said, "What's bothering you?" И аз му казвам, какво те притеснява? Oh, these people. Тези хора, They don't love God. които не обичат Бога. I said, "How do you know?" Казах, бе, ти откъде They don't знаеш? worship. Защо да не се покланят? I said, "Oh, they don't worship like you do." Те не се покланят така, както ти разбираш поклонение. That's right. Да, точно Don't така. you see me worshiping? Не виждаш ли аз как се покланям? I said, "They may be more spiritual than you are." И аз му казах, знаеш ли, те може да са по-духовни от тебе. Just look at your attitude right now. Защото и аз се виж отношението в момента, какво ти е. You can't judge their heart. Ти не можеш да съдиш сърцата на It's хората. like this morning Също както тази during сутрин, praise and worship. по време на хвалението, I sat. аз седнах. The reason Причината is because I'm going to be standing on е, it. че докато вие си седите цял ден, аз ще стоя прав. But some people may have looked and Но said, някои хора може да са ме погледнали "He's not и worshiping да си God. казали, той не се покланя на You don't know Бога. what's in my heart." Ти не знаеш какво става в сърцето ми. Do you understand what I'm trying to Разбирате ли say? какво ви казвам? Hallelujah. We're spirit beings, Ние сме духовни and същества. we need to look on the inside. И трябва да се научим да гледаме в Starting with духа. us. Да гледаме вътре и да започнем от себе си. I have no idea where I am. Thank you, Lord Jesus. Алелуя. Благодаря ти, When Боже. you got born again, Когато ти се новородиш, you weren't overhauled, ти си remodeled. пренаправен. Направо те пресъздават. You became somebody you never were before. Ставаш някой, който никога не си Brand бил new. преди. Напълно ново същество. If any man be in Christ, Ако е някой в Христос, he's a new creature. той е ново създание. Actually, the Greek says a new creation that never existed before that. На гръцки думата, която е използвана, означава You ти became си brand new. ново творение, което никога преди не е съществувало, е направено в този момент. You had, at that moment, В този had момент no past. твоето минало е напълно изличено. I don't care how you lived before that moment. Не ме интересува как си живял преди. You were a sinner.
Може да си бил най-големия грешник. But when you accepted Jesus, Но когато прие Исус, that sinner died. този грешник умря. You had no past. Нямаш минало вече край. Why do we remind one another of their past? Защо си припомняме постоянно един на друг минали работи? God doesn't. Бог не прави така. God said, I forget. Бог казва, аз забравям. Your sins are removed as far as the east is from the west. Греховете ти са отдалечени толкова, колкото е отдалечен изтока от запада. You know why he said from the east and from the west? Знаете ли защо каза той колкото е отдалечен изток от And запад? not the north from the south? А не колкото север от юга. Because if you go north, Защото ако отидете на север, at one point, в един момент you begin to go south. ще започнете да слизате на юг. But if you go east, Но ако отидете на изток, you just keep going east. просто ще въртите в кръг. Never go west. Никога няма да стигнете до запад. Isn't that interesting? Това не е ли интересно? God uses words sometimes we don't understand. Бог понякога използва думите така, че ние не разбираме точно какво казва. Amen. Амин. I remember one time, Спомням си веднъж. as I've said to you, sometimes God teaches me things through experience. Казах ви, че много често Бог ме учи чрез личния ми опит. I've been in the ministry several years. Аз бях по това време вече I was in няколко another години. town with another pastor having a whole week of healing and faith seminar. Бях няколко години вече в служение и в този град с още един пастор провеждахме изцелителен семинар няколко дни. And one afternoon I was in my hotel room by myself. И един след обяд аз съм си в хотелската стая сам And I did something I shouldn't have done. и направих нещо, което не бива. What was it? Сега всички ще кажете какво направих. Не е твоя работа. But I knew it was wrong. Но аз знаех, че не е правилно. And I began to say, oh God, И казах, Боже, I can't preach tonight. да, вечер няма как да And of course проповядвам. immediately I said, God forgive me. И естествено аз веднага казах, прости ми Господи. And so it was getting time to get ready to go preach. Обаче като дойде време да се подготвям за службата, I said, God, I can't go preach аз tonight. казах, Боже, тази вечер аз не мога да се I'll изправя call this отпред other man, tell him he's got и to да проповядвам. Ще се обадя на другия служител и ще го He said, помоля "Why той can't да you проповядва. И Бог ми каза, защо ти I пък да said, не God, you проповядваш? know what I did? Боже, знаеш какво направих преди малко? He said, I don't remember Той what. каза, не си спомням какво. He said, I said, I asked you to forgive me. И аз му казвам, аз те помоля да ме You простиш. know what I did? Знаеш много добре какво направих, Господи. He said, no, I don't. Каза, не, нямам никаква представа. When you ask him to forgive you, Когато вие помолите Бог да ви прости, he forgets. в този момент той забравя. He said, I will remember your sin Той казва, no more. и греховете им няма да помня вече. He said, now get up out of your self-pity И Бог ми каза, айде сега, приключи тук с самосъжалителната си and програма. go preach. Ставай и отивай да проповядваш. And that night, И тази вечер the anointing was stronger than it ever had been. помазанието беше много по-силно, отколкото We другите saw more служби. miracles than it was ever seen. Видяхме повече чудеса от когато и да било. And God taught me, И Бог ме научи, He don't remember my past. че той не си спомня миналото ми. When I say, God forgive me, Когато аз кажа на Бога прости ми, it's gone. в този момент всичко е Why can't we do that? изличено. А ние защо не можем така? If my brother had done something to me Ако моят брат ми е направил нещо and he came to me and repented, и дойде при мен и се покае, and I say, I forgive you, и аз кажа, прощавам ти, why can't I forgive? защо аз не мога да го забравя And never bring it up и again. никога повече не си го припомням и да не го отказвам? But for some reason, we're not like that. По някаква причина ние не правим така. You want to know what the reason is? Искате ли да знаете причината? Carnal. Плътски сме. Amen. Амин. Why is there so much unforgiveness in the church? Защо има толкова много непростителност в църквата? Carnal. Защото сме плътски. If you're going to walk in the Spirit, Ако искате да ходите в духа, if you're going to be like Jesus, ако искате да бъдете като Исус, you can't have any unforgiveness, не можете да си позволите непростителност and you can't remember и трябва да забравяте what people have done to you, какво са ви направили другите хора. because we're moving on up to the Spirit realm. Защото искаме да се издигнем в духовната сфера. How do we begin to do this? Как започваме да правим това? We read James 1:21 to you last night.
Четахме от Яков 1 глава 21 стих вчера. Receive with meekness a teachable spirit. Да приемате с кротост или с готовност да бъдете обучени съденото Божие Слово, which is able to save your soul. Което е способно да спаси душите ви. Romans chapter 12 and verse 1 or verse 2. Римляни 12:2 says, "Be not conformed to this world." Казва, не се съобразявайте с този свят. Don't act like this world. Не бъдете като него. Don't be fashioned like this world. Не дейте да следвате неговите моди. But be ye transformed. Но преобразявайте се. Go from one stage to another stage. От едно ниво на следващото отивайте. By the renewing of your mind. Като обновявате ума си. Now we began last night by saying that our purpose Вчера казахме, че нашата цел was to be conformed to the image of Jesus. И това, за което сме създадени, е да бъдем по образа на Исус. So Paul is simply saying, така че Павел казва, don't be conformed to this world. Не дейте вие да бъдете по образа на този свят. Don't act like the world. Не действайте като този Don't свят. look like the world. Не изглеждате като този свят. You know, it's and here again, we're not moved by what people look like on the outside. Естествено, ние не трябва да бъдем движни от външното. But some people have taken it to extreme. Но някои хора стигат до крайности. I know a man, I don't personally know him. Чувал съм за един човек, but after he got saved, който след като се спасил, he began to dress and act so much like the world. After he got saved. След като се спасил, този човек започнал да се държи и да се облича толкова по-светски, като света. If you were to see him, че ако го погледнете, you'd almost want to run from him. Изглежда така, че направо да те изплаши. And somebody said, "Why are you doing that?" И би искал направо да избягаш от него. И някой го попитал, защо правиш това? And his reasoning was this. И той казал следната причина. That Jesus said, "Don't be a wolf in sheep's clothing. Beware of wolves in sheep's clothing." И защото Исус каза, внимавайте за вълците, които идват при вас в овчи кожи. So I figured I'd be a sheep in wolf's clothing. Така че аз реших да бъда овца в вълча кожа. He needed to get his mind renewed. Той човек трябва малко така да си обнови ума. Because Paul was very clear. Павел много ясно казва. Do not be conformed to this world. Не дейте да следвате образа на този свят. We're supposed to be different. Ние трябва да сме различни. We're supposed to be peculiar people. Ние трябва да сме чисти хора. We're supposed to be separated people. Ние трябва да сме отделени. Not separated as if I не have в nothing to смисъл do with на нямам нищо общо с тебе. But being something, а да бъдем нещо, someone, някой, that the world would be drawn to, към който света ще бъде привлечен, not rejected from, а не който ще отбягва. So we need to get our minds renewed. Трябва да обновяваме ума си. Това е начинът. Отворете си в Колосяни 2 глава. Colossians chapter 2, and let's look at beginning with verse 6. Колосяни 2 глава, започваме от 6 стих. As you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk in him. И така, като сте приели Христос Исус Господ, така и да живеете в Него, да ходите в Него. So walk like him. Или ходете, like бъдете, him. Изглеждайте като Него. And he says, rooted and built up in him. Като сте закоренени и изградени в and Него. Established in the faith. Установени във вярата. As you have been taught. Както сте били научени. Abounding in it with thanksgiving. Като преизобилвате с благодарение. And then he puts this information here. И след това идва една много важна информация. Beware. Обаче внимавайте. You know, sometimes in the States, понякога в Щатите, if you go to somebody's house, като влизате в къщата на някой човек и около двора им има изградена висока ограда, they may have a sign on the може отпред на оградата на вратата да са сложили знак. Beware of the dog. Внимание, зло куче! Which means they've got a guard dog. Което означава, че имат куче пазач. And if you come in, и ако влезеш просто така, by the owner, без
без да си покаран от собственика, that dog will attack you. кучето ще скочи върху тебе. And so Paul here is saying, beware. И тук Павел по същия начин казва внимание, Lest anyone cheat you or deceive you, да не ви излъже или да не ви заблуди някой, or take you captive или да ви хване пленник through philosophy, чрез философии empty deceit, и празни приказки, according to the traditions of men, според човешки традиции, according to the basic principles of this world, според принципите на този свят, and not according to Christ. а не според Христос. For in him dwells all the fullness of the Godhead bodily. Защото в него обитава цялата пълнота на And you Божеството. are complete in him. И вие сте съвършени в него. But he said, beware Но Павел казва, that you внимавайте don't be deceived да не бъдете заблудени through these things. чрез всички тия неща. Traditions of men. Човешки традиции. In Mark chapter 7, Jesus said this. В Марк 7 глава Исус казва, That the traditions of men would make the word of God of none effect. човешките традиции ще обезсмислят дори Божието Слово. Quite a few years ago, Преди няколко години I was invited to hold a 2-week revival in this church. бях поканен в една църква да имаме съживителни събрания 2 седмици, And it was a denominational church. която беше част от голяма деноминация. Some of the things they believed, I didn't believe. И някои от нещата, които вярваха там, аз не ги вярвам. But the pastor said, I want you to come and preach. Но пастора каза, искам ти да дойдеш да проповядваш. We had tremendous services. Имахме чудесни служби. People were getting healed and delivered. Хората се изцеляваха, освобождаваха, People were getting saved. спасяваха се. But one of the things that they believed, Но едно от нещата, които вярваха в тази and if деноминация, you believe this, I'm sorry, и ако вие също вярвате така, because съжалявам, you're wrong. но грешите. But one of the things they believed, Но едно от нещата, които вярваха, that you couldn't just ask for the Holy Spirit and be baptized in the Holy Spirit. е, че не може просто така да поискаш да бъдеш кръстен със Святия Дух. You had to tarry for the Holy Ghost. Трябва да чакаш. And wait and wait and Чакаш, wait. да чакаш, да Maybe чакаш. one day, И може би if някой you got ден, good enough, ако си достатъчно or if you waited заслужил, long enough, или ако доста дълго си чакал, Jesus would baptize you in the Holy Ghost. Исус ще реши да те кръсти със Святия Дух. And one night while I was preaching, И една вечер, докато проповядвах, I heard this come out of my mouth. чух как от устата ми излезе I didn't plan to say it. нещо, което не бях It just планувал. came out. То просто си излезе само. And here's what God said. И какво каза Бог, че с моята If уста? you want to tarry, go to Jerusalem. Ако искате да чакате, ходете в Иерусалим. Isn't that what the Bible said? Не казва и така Библията. Tarry you in Jerusalem? Стойте, чакайте в Иерусалим. He said if you want to tarry, go to И Jerusalem. Бог каза, ако искате да чакате, отидете в Иерусалим. But if you don't want to go to Jerusalem, Но ако няма как да ходите до Иерусалим, run down the aisle now and I'll fill тичайте you with the сега Holy напред Spirit. и ще бъдете изпълнени със Святия And Дух. people all over the church И хората в цялата църква, jumped up and started running като down the aisle. скочиха от местата си, като се затичаха And they were напред all към filled with the Holy сцената. Ghost by the time they И got to the докато front. да стигнат до платформата, всички бях кръстени със Святия Дух. Hallelujah. And one lady И една жена, was slain in the Spirit. Бог просто я отнесе в духа, направо падна. Several people were, but this one lady, Няколко души, но тази специфична жена, за която говоря, and she was just speaking in tongues. почна да говори на езици без да спира. We ended the service. Свършихме службата. She's still on the floor speaking in tongues. Тя е също на по да говори на езици. Everybody waited for a little while. Всички чакахме така малко. She's still on the floor speaking in Тя tongues. си обаче на пода говори на езици. They tried to get her up. Опитаха се да я вдигнат. She's drunk. Тя е абсолютно пияна в Speaking in духа tongues. и говори на езици. They finally put her in a car Накрая я качих в една кола, and took her home. заведохме вкъщи Still speaking in tongues. и тя през цялото време пак говори на Still езици. so drunk in the spirit she can't Пияна walk. в духа, не може да ходи, Her husband had not been at church. а съпруга й, който се бил останал вкъщи, So they knocked on the door and her husband came отваря вратата, то те чукат на and said, вратата here's your wife. и му връчват така, каза, ето ти жена ти взима и Still сния. speaking in tongues. Тя говори на езици през цялото He's време. saying, what's going on? Мъжа си я взима и вика, какво She става? can't talk in English. Тя не може да му отговори на Just на speaking in английски. tongues. Само говори на езици. She told me the next night, И следващата вечер я видях и тя ми she разказа. said, I spoke in tongues all night long. Цяла нощ говоря безспирно на езици. I haven't slept at all. И каза, аз не съм спала. I couldn't stop speaking in tongues. Не можех да спра да говоря на езици. She said, I got up this morning to get dressed to go to work. Но сутринта станала да се облече за работа
And she said, still speaking in tongues. Продължава да говори на езици. And she said, in my mind, I kept saying, God, И си помислила, Господи, I've got to go to work. трябва сега да ходя на And I работа. need English. И трябва на английски да говоря на хората. I said, what do you do? И аз се попитах, какво She направи? said, I'm a sales clerk. Какво работиш, каква ти е работата? Ами аз съм продавачка. That would have been nice. Викам, това ще е много интересно. Had somebody addressed. Идва някой. Say, "Kurra mandala И му казва, стигам жира, бахандере, She said, so I'm dressed, И жената казва, аз се still speaking облягам in tongues. и си говоря пак на езици. Can't speak in English. Не мога да изкарам една дума на She английски. said, I get to my business, И отидах на работа, sitting in the car, седнах си в still колата, speaking in tongues. карам и говоря на езици. She's thinking, God, I've got to go И in. си мисля, Боже, сега с малко влизам на She said, so работа. I got out of the car, Излязах от колата. and she said, only when I put my hand on the Момента, door, в който сложих ръка на дръжката на to go in, вратата, that English came. да вляза, ми се върна способността да говоря на английски. She said, I feel wonderful. Така, и се чувствам страхотно. I said, let me ask you a question. И аз се попитах, колко време... нека да ти задам един въпрос. How long have you been tearing for the Holy Ghost? Колко време си стояла ти и си чакала Святия Дух? 17 years. 17 години чакала да бъде кръстена I в Духа. said, no wonder. И аз казах, ми не съм очуден Pastor, тогава. you've been waiting that long? Като си чакала толкова Let me време, give you a good dose. Господ си е казал, я да ти дам на куп всичко. But here's the point of this story. Но каква е идеята ми? Защо ви разказвам това? It wasn't what that church believed. Тази църква просто не имали такава вяра. So when we left, Когато ние си they тръгнахме, called the pastor in for a board meeting. извикали пастора на среща на борда. Now listen to this. И чуйте сега. This is religion in its fullness. Това е в пълна мярка религия. They said everything he taught, Като се събрали така духовния съвет, he backed up with the word. казали всичко, което проповядваше този човек, ето виждаме го в Словото и може да го подкрепим от But Библията. it's not what we believe. Но, въпреки това ние не го вярваме тук. So you can't have him back anymore. Ние не правим така че ти повече не можеш да го каниш този The проповедник. pastor said, okay, И тогава пастор казал, добре, I'm leaving anyway. тогава аз излизам от тази деноминация, така или So he иначе. called me on the phone, И пастора ми се обади по told me телефона, what had happened, каза ми какво е станало said I just resigned. и каза, тук що си подадох Will you help оставката. me start a church? Ще ми помогнеш ли да започна църква? So we наново? helped him start a church in his town, И ние му помогнахме в града му да започнат. and it's been there for 20 years. И вече 20 години те са там. You see, traditions of men Човешките традиции will blind you. ще те заслепят. They saw the truth, Те видяха they истината. witnessed the truth, Свидетелствах с очите си. yet they said, it's not what we believe. Обаче, въпреки това казаха, това не е според нашите учения. Deceived. Заблуда. Deceived. Заблуда. I don't want you deceived. Не искам вие да сте заблудени. I don't want to be deceived. Аз не искам да съм заблуден. I want to walk in the truth. Искам да ходя в I истината. want you to walk in the truth. Искам вие да ходите в I истината. want you to grow to be like Искам да Jesus. пораснете, да бъдете като Исус. So where His glory Така че Неговата can be слава seen, да бъде видяна във вас. that the world will be drawn to you. И света да бъде привлечен към вас. Амин. See, man's programs, Програмите на we човечите. spend so much time, Толкова време so прекарваме. much money, Толкова пари инвестираме. trying to get people to come. Да се опитаме да привлечем някой човек да дойде в църквата. Turn Jesus loose. Я пуснете Исус на Just turn свобода. Jesus loose. Просто го пуснете да се They изяви were always drawn чрез to вас. Jesus. И те ще дойдат при Него. Amen. Амин. Well, we'll take a break right there. Сега ще направим почивка.